Има двор, в който учениците могат да си карат свободно да си играят. Тук може да видите училищния фитнес, който може да бъде използван по време на часовете по физическо и физкултурният салон. Игрищата в задния двор са обширни и перфектни за практикуване на спорт. Място за отдих и клубният закрит басейн, в който могат да се провеждат и състезанията. За всеки предмет си има отделна стая и ето как изглежда един обикновен кабинет и имаме също така и столова, в която учениците могат да закусват и да бясат по здравословен начин. Тук виждате учителската стая и друга стая за отдих и игрите. В нашето училище учебната програма се състои от... Тя е балансирана, интересна и полезна. Учебните ни часове продължават 35 минути и междучасията по 15. Голямото междучаса е 25 минути. Средното образование завършва в 11 клас. Задължителните и избираемите предмети са английски език, немски и френски език са задължителни, но избираемите са испански, китайски, гръцки и руски език. В 8 клас задължителните часове са математика, защото развива логиката и аналитичното мислене. Български език обогатява речника и развива мисленето, информационни технологии и първи чужд език. В 9 клас основните учебни предмети са биология, химия, физика, география, история, първи и втори чужд език и имаме специални часове като часа кино и зелен урок, в който се изучава природата. В 10 клас се добавят предмети с по-сложна мисловна дейност, като финансова грамотност, икономика, право, медицина, архитектура, критично мислене и мениджмънт. И в края на 10 клас всеки ученик подава документи до ръководството за свободно избираем предмет, като математика, изкуствен интелект, астрономия, политика и глобални въпроси, актьорско майсторство, журналистика и творческо писане и изследване на флора и фауна. В 11 клас се изучава избрания в 10 клас предмет и двата срока идват по един гост с богат професионален опит и след завършването на 11 клас учениците продължават образованието в високо квалифицирани университети. Благодаря. Бъдещето започва с учителя на настоящето. Учителите в нашето училище са уверени, но с меко излъчване. Те са усмихнати и отворени към диалог, облечени с стилно и удобно, като облеклата им излъчват стабилност и увереност. Вербално и невербално. Използват позитивен език и избягват наказания, като насочват и вдъхновяват учениците си. Учителите разбират, че приемат различията и вярват в потенциалите на всяко дете. Учителите разбират учениците си не само академично, но и емоционално. Техниките за регулиране на емоции в клас са дихателни упражнения и емоционални карти. Провеждат се и часове по емоционална грамотност, които са фокусирани върху себеизразяване. Учителите преподават чрез игри и игрови елементи, чрез решаване на реални проблеми и чрез посочените приложения. Всеки месец учениците поемат ролите на учителите за един ден. Те приготвят кратки уроци, представят презентации или проекти, като учителите оценяват презентациите, задават въпросите и участват в дискусиите.
Време е да представим учениците на нашето училище на мечтите. Първо започваме с техните задължения. Първото задължение е учениците да бъдат в училище в 8 часа. Задължителен и най-важно задължение на учениците е да не уронват престижа на училищната институция. Веднъж седмично учениците са длъжни да участват в почистване на училището. Задължителна е униформа, която е съобразена с пола и възрастта на учениците. Учениците може да изразяват индивидуалност чрез дадени аксесуари или прически в рамките на униформата. Всяка година се организира и засаждане на дървета, което също влиза като част от задълженията на учениците. Преминаваме към провеждането на учебния процес. Има санкции, строги санкции за неуважително отношение и поведение. Поправка на оценките се осъществява в срок от една седмица. Балансът между претоварване от учебни занятия и свободно време е задължителен. Приемът и обучението, приемът на ученици в нашето училище се осъществява за ученици с успех над 5,50. Училището дава и стипендия в размер на 130 лева за ученици с отличен успех. Училището осигурява и електронни средства за обучение. На картинката можете да видите как се провежда един учебен час в нашето училище мечта. Благодаря. Нашето училище предлага широк набор от различни клубове, в които учениците могат да се присъединят. Някои от тях са филмовия клуб, където учениците ще научат всичко важно за киномайсторството. От това преценка за филми до професионални режисьорски умения. Друг по-нестандартен клуб е клубът на необикновените спортове. Той не е за всеки, но за хората, които са любители на спортовете, това е перфектното занимание. Още една дейност е клубът за работенето и оцеляването, където предизвикателствата са свързани с храните и полезните знания за оцеляването от дивата природа. И на последно място, но не по важност, клубът на конспиративните теории, където учениците ще поставят под въпрос всичко общоприето в света. Нашето училище включва още много други и различни клубове. Затова не се стеснявайте и се присъединете към нашето училище. Благодаря. Благодаря ви. Това беше приятен ден.